Знаете, то няма как да не знаете след толкова много повтаряне, че основната задача на служебното правителство е провеждането на честни и прозрачни избори, въпреки спекулациите, които имаше предизборни, по време на избори. Мисля, че се справихме с тях. А друга такава предизборна дъвка беше процента на увеличение на пенсиите. И сега всички на 1 юли ще установите, че пенсиите ще бъдат увеличени с 11%. В резултат на това увеличение доходите на 2 милиона, приблизително около 2 милиона пенсионери ще нараснат. Средната пенсия за осигурителен стаж и възраст ще стане 971 лева, което е с 110 лева повече от тази пенсия през миналата година. А 200 000 пенсионери ще преминат линията на бедност. Толкова по спекулациите с какъв процент ще бъдат увеличени пенсиите. Впрочем, пенсионерите ще могат, както и до сега, които по банков път си получават пенсиите, да си ги получат, да започнат да ги получават от 8 юли. Следващ приоритет, който ви обещахме, че ще спазваме, беше влизането в еврозоната. Днес, буквално преди минути, са излезли конвергентните доклади на Европейската комисия и Европейската централна банка, които засягат страните извън еврозоната и тяхната готовност за присъединяването им към нея. За България специално е установено, че всички критерии са спазени, с изключение на един, за ценовата стабилност. Този критерий очакваме да бъде изпълнен до края на годината. При изпълнението и на този критерий, т.е. на всички критерии, ще искаме извънредни конвергентни доклади от Европейската централна банка и Европейската комисия и ще можем да кажем готовността си за присъединяване към еврозоната, което ще стане в най-кратък срок след изпълняване на критериите. Днес в дневния ни ред е предвидено да разгледаме закона за въвеждане на еврото в Република България. Всъщност това е една практическа стъпка, която ще осигурим първо с проект на Министерски съвет, но това ще стане след като бъде приет закона от Народното събрание. И това е всъщност практическата подготовка за въвеждането на еврото в България. Надявам се народните представители да приемат закона възможно най-скоро, за да бъде осигурена предвидимост за българските граждани, за бизнеса, за администрацията, как на практика да бъде въведено еврото след присъединяването на България в еврозоната.